Освен рекордните резултати по време на киберпонеделника, онлайн продажбите в Америка и през черния петък, който откри коледното пазаруване, се увеличиха с над 3/4 и за първи път надхвърлиха 1 милиард долара. Как се развива интернет търговията у нас, ще научим сега от маркетинг менеджера на сайта Всички оферти. Теодор Кафеджиев, здравейте и добре дошли. Здравейте. А първо да направим една връзка с материала, който видяхме. Едва ли е изненада този истински бум в продажбите онлайн в Америка? Резултатите и от киберпонеделника, и от черния петък са много обнадеждаващи за сектора. Да, не се изненада. Америка, както и целият свят, се възстановява от кризата и е нормално хората да започнат да харчат повече. Така е, но интересното този път е, че специално те отделят много средства за онлайн покупки всъщност. Да, интернет навлиза все повече в живота на хората и в България, и в Щатите. В Щатите с по-големи с по-големи темпове, с по-голям мащаб имам предвид, докато в България с по-големи темпове, защото имаме доста да наваксваме. Какви са тенденциите в нашата страна към този момент? Казвате, имаме да наваксваме. С какви темпове наваксваме и заставаме? Наваксваме с 30, 50, 100% ръстове в онлайн продажбите. Голяма част от това спомогнахме и ние и в сайтовете за колективно пазаруване, като увеличихме доверието в онлайн продажбите, като хората вече вярват, че когато платят за нещо по интернет, те реално ще го получат. Добре, какви са актуалните показатели при вас? Оценява се за 20 милиона лева пазарът през миналата 2011 година. Има ли данни за настоящата 2012? Не знам, не съм подготвен с конкретни цифри, но определено 2012 ще има доста по-успешно и доста повече продажби през сайтовете за колективно пазаруване, съответно и онлайн. 20 милиона се оценява пазара за колективно пазаруване или онлайн? За колективно пазаруване, да. Според мен сигурно се е доста повече. Като говорим за колективно пазаруване, смята се, че вече е достигнат пика при развитието на тези сайтове. Какво е вашето мнение, вашето наблюдение? Достигнат е пика в тези сайтове в лицето, в което се зародиха и в което ги познаваме като сайтове за оферта на деня, daily deal, по една оферта на ден, да се изчерпва бързо и така нататък. Това беше в началото, когато по-малък на брой хора пазаруваха доста повече, по-импулсивни покупки. Сега вече хората влизат съзнателно да търсят нещо определено в тези сайтове. И, примерно, преди година и половина хората виждат солариум за 2 лева, купуват 5 ваучера, накрая остават 3 неизползвани и пазаруваха най-вече заради добрата цена. Сега, примерно, знаят, че могат да намерят добра цена. При нас им нужен солариум, влизат, пишат търсачката солариум, намират на картата кой солариум е най-близо до тях и пазаруват неща, които им трябват. Преди време с ваши колеги сме разговаряли тук. Те споменаха, че има пренасищане в пазара. Над 80 бяха сайтовете тогава. Каква е ситуацията към днешна дата? Вие имате много точен поглед върху нещата. Да кажем, че сайтовете са не много по-малко, 65-70 някъде в момента. Това много ли или е малко за пазар като наши? Доста са като за пазар, като наши, но всеки сайт не може да го разделим на малък и голям, защото всеки сайт може да се намира, ако намира добри оферти, той може да ги продава добре, но много от сайтовете правят това пренасищане, като пускат едни и същи оферти, които пускат и останалите, защото не се умяват да намерят нещо различно. Има ли профилиране вече в част от сайтовете? Някои от сайтовете опитаха нещо подобно, но не успяха, но да, има сайтове, които са по-насочени към туристически сделки, които са по-насочени към услуги, които стремят и в двата сегмента. Имаше сайтове, които опитаха B2B или само оферти за жени. И успешни ли се оказаха техните опити? Не. В смисъл, с туризма, който е голяма част от колективното пазаруване, е успешно, но да се продават B2B услуги или
Какво се търси всъщност най-много, освен на ваучери за почивка? То е много сезонно. В момента, например, предстоят коледни и новогодишни празници. Започна ли вече пазаруването онлайн? Да, определено се забелязва голям ръст в оборотите и в трафика на сайта. Доста посещавана е секцията ни с коледни подаръци. А какво се предлага там? Защото и днес имаше такъв материал във вестниците, че специално хотелиерите, туроператорите предлагат много интересни оферти този сезон, с много големи намаления. През онлайн сайтовете какво може да очакваме в този сезон преди празниците? Преди празниците добри оферти за Нова година и за Коледа, но смятам, че трябва да се изчака малко в момента цените все още са високи, опитват да продадат да запълнят местата на тези цени, но според мен, ако не им се заемат местата, цените биха паднали още на новогодишните пакети. Кой е най-така подходящия етап, в който е добре да посетим сайтове, да пазаруваме? Когато говорим няма за промоциите преди празници. Просто забелязвам, че все още не са... Очаквам доста по-добри цени от тези, които са в момента. Може би другата седмица, началото на декември. Като декември миналата година беше най-силният месец спрямо от трафик и посещения, продажби и така нататък, защото има голям наброй именни дни, коледни празници, новогодишни празници. Има ли силно развит вторичен пазар на ваучери в България? Не. Опитахме да направим нещо подобно в един форум, но... Как си обяснявате този факт? Ето, вие казвате, много хора си купуват ваучери, които после не ползват. Обяснявам си го с краткия срок за използване, защото хората осъзнават, че не могат да използват ваучера примерно... В последния момент в общи линии. Да, последните няколко дни, или също така сайтовете им дават възможност да върнат ваучерите, които не използват. Малка част от потребителите са запознати с това нещо, но според закона за електронна търговия и сайтовете са също така добросъвестни. В какъв период обаче? Може би има период, в който важи тази Не съм точно запознат с закона. Мисля, че до 14 дни те имат право да върнат на сайта ваучера. След това самите сайтове също така са добросъвестни и връщат на хората парите, когато... Това е много полезна информация за всички клиенти на сайтовете. Не гарантирам, че 100% от сайтовете го правят, но да кажем 80% от сайтовете. А наблюдава ли се друга тенденция, за която отново споменаха ваши колеги, за индивидуалното групово пазаруване? Тоест? Тоест, все повече хора да се ориентират към някаква услуга и да закупуват ваучерите, без да така разчитат на този момент с подялбата на част от тези ваучери. Да, те закупуват това за минимален брой закупени ваучери беше в самото начало това изискване, за да се осъществи сделката. След това отпадна, в нито един сайт го няма. Това е изискване, защото в началото се закупуваха в стотици пъти повече от очакваното и решиха, че е безсмислено да има такъв лимит. Добре, вашите прогнози за развитието на пазара. Видяхме какво се случва в Америка. Вие казахте, че при нас с много по-бързи темпове имаме доста да наваксваме. В какви проценти може да говорим? Както казват един мобилен оператор, най-доброто предстои, особено в онлайн търговията. Какъв ръст имаме доста да наваксваме. Едно, че нашата икономика ще се развива с бързи темпове, друго, че проникването на интернет сред хората ще предстои да се развие доста, съответно и онлайн пазаруването. Сега е 20-30% ръста. Такъв ли ще се задържи според вас следващите месеци, следващата година? Следващата година, да кажем, около 20-30% ръст в България, ако не и повече. Благодаря ви. Ще видим вероятно и в сега сезона преди празниците какви ще са тенденциите. Може би пък те ще се продължат вече и в следващата 2013 година. Това ще е един сигнал за нагласите на потребителя. Благодаря ви много. Успешна работа ви желая. И на вас. Чухме коментара на Теодор Кафеджиев за развитието на онлайн търговията у нас.